Много често, когато един родител се чувства нервен и крещи на детето си, много често той след това съжалява. Но такива родители, които си обещават да не крещят на тяхните деца така, както те са били възпитавани по такъв агресивен начин, въпреки всичко го правят. Но това е останало от старите модели на възпитание. Когато един родител се държи така агресивно и крещи често на детето му, много често това е защото те самите са претърпявали такава агресия. Те претърпявали са много такива моменти на физическо и психическо насилие от тяхните родители. След това в съзнанието и в самия мозък на този човек остават такива травми, които са сякаш запечатани там, и когато се случи нещо, дори и да не е нещо съществено, някаква болка да изпитва самия родител, или каквото и да е нещо незначително, това отключва сякаш тези спомени на психосоматична основа и тези родители започват да крещят на детето си и да си изкарват гнева върху собственото си дете, въпреки че знаят вътрешно и се разкъсват, че това не е правилно. Така че искам да поговориме на тази тема и родители, които се виждат, че са в такава ситуация, да помислят, да си дадат сметка, че има начин това нещо да се превъзмогне. Но първата стъпка е да се осъзнаят, да разберат коя е причината. Когато осъзнаваме, че това, което правим, идва от нашите травми от детството, има начин да си дадем просто волята и да си кажем: никога няма да се подам и да бъда роб и да съм покорен на моите стари травми. Защото аз искам да бъда осъзнат родител и да правя така, че никога повече да не бъда агресивен. Когато осъзнаваме, това е първата стъпка, да бъдем осъзнати родители. Да осъзнаем, че това не сме ние, това е травмата, която се обажда в нашето съзнание. И когато тази травма се обади, има начини да не крещиме на децата си, но просто да си кажем: аха, травмата се обажда. Излизаме навън, дишаме въздух, отиваме в другата стая, пиеме чаша вода, но в този момент просто като голям човек, като възрастен човек, трябва да се намери начин да не се изкарва този гняв към детето. Много често този гняв се изкарва след работния ден, когато родителите са много изморени. Но нека не забравяме, че децата също са много изморени. И когато често се пишат и домашни, и тези крясъци, и тези неприятни ситуации, които детето трябва да претърпява от такива родители, които са с травми от детството, самото дете отключва неговите собствени травми.
И при писането на домашното, то не може абсолютно да се съсредоточи, нито да научи нещо, нито да разбере нещо. Дори да е нещо лесно, то се блокира. Един от начините, когато се хванете, че крещите, е просто, както казах, да излезете, да пиете чаша вода, да поемете въздух и тогава да се върнете отново и да кажете на детето, че просто сте изморен и че вината не е негова. Няма нищо лошо в това да се извиниме и да кажем на детето, когато се държа така, кажи ми, спри ме и ми кажи. Просто да станат, да си сътрудничат с това дете. Тогава детето ще се почувства също една личност, която може да каже: стоп, не, аз не съм съгласен с твоите крясъци. Аз не разбирам, тате, мамо. Аз искам спокойствие, искам да ми бъде обяснено по друг начин. Без крясъци, без викове. А това един осъзнат родител може да го направи, може да се извини, може да обясни на детето. Но това е първата стъпка, да бъдат осъзнати. Когато това се случва, вместо да викате, една така практика е да започнете да шушукате, да говорите много по-тихо. Така детето ще се съсредоточи да ви чува и ще разбере това, което искате да кажете. Друго нещо, което може да направите, е да, когато детето е блокирано и не разбира домашното или нещо, да му показвате с жестове. С шушукане и с жестове. Например, 5 плюс 2 и нещо такова с жестове. Много бавно и много спокойно. Просто има начини да бъдете, въпреки че сте изморени, въпреки че искате по-бързо да свършат домашно, вечеря, къпане и всичките тези неща вечер, всичко да бъде свършено по съвсем друг спокоен начин, защото това ще бъде добре за детето и за самия вас. Много пъти тези крясъци, след това родителите се обвиняват и си казват: аз съм лош родител, защо постъпих така? Но няма лоши родители, има просто лоши стари травми и не родителите са лоши, агресията е лоша. Така че, когато отново и отново се възраждат тези, като се отключват тези стари травми от стари агресивни възпитания, просто си дайте време да си кажете: стоп. Тук аз отключих моята травма. И тогава ще изпълнявате това, което може да се направи, за да се намали тази агресия. Излизате навън, взимате въздух, пиете чаша вода, както се казва също така, бройте до 10 преди да продължите. Започвате да намалявате тона до шушукане, обяснявате неща с жестове и също така може да се поставите на нивото на детето, т.е. да с клякане, да бъдете на неговата височина, за да почувства детето,
че то е равно с вас. Да не се чувства като някой, който заповядва с агресия отгоре и да се чувства травматизирано още повече. Това приклякване дава възможността на детето да се успокои. Така че, мили родители, когато имате такава психосоматика, когато имате такава травма и на психосоматична основа, можете винаги да потърсите помощ. Можете да ми пишете. Има начини тези неща да се оправят. Тези травми винаги се оправят, когато вече ги осъзнаем. Аз съм Нели Христова. Пишете ми в страницата на Мисия Благополучие и можем да поработим заедно по въпроса.